Здравейте, аз съм Петър и съм продуктов специалист в фирма CML България. Днес ще ви представя изцяло новият модел верижен багер 370 XLC. С тегло от 40 тона, моделът е най-голям в гамата на JCB. Тук хидравличната система е усъвършенствана и включва помпи Kawasaki и последно поколение Cube клапанен блок, спомагащи за максимална производителност. Машината разполага и с хидравлични линии за пълната гама прикачен инвентар. Кабината е най-голяма в своя клас. За максимален комфорт и подобрен контрол от JCB са добавили системата UX. С този интерфейс ще може да конфигурирате различни функции по ваш вкус. Тази 40-тонна машина крие под капак си мощен 8,9 литров двигател с 322 конски сили и въртящ момент от 1526 Нм. Това са само част от екстрите на 370 XLC. За допълнителна информация или персонална оферта, може да посетите базите ни в страната или да се свържете с нас на www.cml.bg.